Изграждането на 1 км тролейбусна мрежа в момента струва 400 000 евро, съобщи Йордан Йорданов. И припомни, че в града ни имаше изградена тролейбусна мрежа с дължина от 48 км, която заради недалновидни решения вече не съществува. Когато гоним изискванията на Европейския съюз, ние вече не можем да ги постигнем по никакъв начин, освен чрез закупуването на електроавтобуси. Чешката република имат много гъвкави, интересни предложения за това как могат да се закупят те. Чешкият дипломат подчерта, че освен екологични, те са и в пъти по-икономични от останалите превозни средства. Чешките електрически автобуси са се доказали като качество в градския транспорт на много европейски държави, а цената на билетите драстично намалява, ако се направи сравнение с автобусите, които се зареждат с дизел. Първоначално ще бъдат закупени два или три автобуса, а финансиране ще се търси от европейските фондове.